редакція, кожного з партнерів та полудану. Гарантуємо приємну компанію на Mail 90D, Malone Higgins, Hit of 2019 і денс-варіанти на Crush от Jennifer Page. Energy. Слушай Радіо Energy на всякаде і по всяко време з мобілното ні приложення Radio Play. Radio Play. З Radio Play віждеш коя песен в ефір і до 10 песні от плейліста на любимото радіо. Свали Radio Play от radioplay.bg і слушай твоє любим плейліст на повно безплатно. І отново дойде време за коаліційно пазаруване в метро. Защото имаме две на цената на едно. Цели две седмици. Коалирай се с приятел и идвайте, защото сме ви приготвили над 250 супер изгодни оферти. Две на цената на едно. Метро. Имаме. КИК прави живота ти по-хубав с мода, домакинство, декорация и още. Като например, дамска блуза с дълъг ръкав с висока яка. Само за 11,99 лв. Или дамска блуза с дълъг ръкав с полуяка. Само за 14,99 лв. Само до изчерпване на количествата. КИК. Цената говори сама за себе си. Фирма Венков Инженеринг търси да назначи на работа за обектите си в София служители на следните позиции. Багеристи на комбиниран и варижен багер. Оператори на малки валяци. ВК майстори за площадкови мрежи. Работници за полагане на пътни настилки. Общи работници. Заплата от 1700 до 2800 лева. Фирмата предлага заплащане от 85 до 110 лева на ден при шофьори и багеристи и от 60 до 100 лева на ден при работници. Заплащане на извънреден труд и допълнително заплащане на километър при шофьори. Постоянна работа. Трудов договор и поемане на осигуровки. Подсигурена леглова база за хора от провинцията. Възможност за повишаване на заплащането и квалификацията. Допълнителни бонуси. За контакти 0882-836-568 и 0893-540-377. Energy. Любимите ти песни от 90-те до днес. Hit music only.